И така, темата, напомня пак, е всичко се е случвало и преди. Моят разказ, не личен, а на Любомира Чавдарова, се казва «Цъфнаха ми на лъмите». И ви моля да се абстрахирате, че автор е Любомира Чавдарова, т.е. жена, защото разказът е малко мъжки. И така. Жените ме харесват. Ама много. Кой не харесва мъже с инструменти? Не работя домашен майстор, аз съм по деликатните работи, по умствената дейност и финната ръчна моторика. Особено ме харесва съседката от етажа под апартамента ми. Но тя не е екоориентирана, не прави компост, яде всичко и е проста. За да я откажа от себе си, купих си на лъми. Тропах с тях, тропах и някак си отблъснах тая картица. Но няма да ви давам безплатно ноу-хау за справяне с досадни ухажорки. Затова си има реалити формати. На лъмите са изключително удобни през куково лято и в банята. Понеже съм голям чистник, все стоят намокрени. Покараха накрая. Първо пуснаха едни крехки клонки в резеда. Постепенно се разклониха и станаха колкото мушкато. В банята им тясно. Реших да ги изнеса на балкона. Там като се развилняха, стигнаха до простора. На ръст като китайска роза. Викам си, моите налъми ще цъфнат. Така и стана. Прибирам се един ден, сряда преди неделята, и пред очите ми облаци от цвят. Ама от едната страна нещо се розовее. Какво се оказва? Половината цвят бял, другата половина розов. Защо така? Започнах оглед. Установих някъде пред Великден в събота, че единият налъм бил от вишна, а другият от праскова. Как го разбрах ли? Ами отрязах си по едно парченце. Така се разбъркали, че сега пораснали бяло-розови. Добре, ами като почнат да плододават. Хто е хубав аграрен термин. Аз нали съм си старателен, поливах ги редовно. Трябваше да кръстя сорта. Дали вишкова, или шнапра, или прашна. Дали не трябваше да питам някоя чалга певица по дяволите? Това с името по-късно го реших. Важното е, че сума народ се изсипа да ги гледа. Агрономката от 8-я етаж ми иска калем, щяла да присажда. Аз, викам и семейства, не развалям. Да си вземат едни налъми, да си ги гледат с мъжа и да си ги берат. Ама тая работа не е за всеки. Цъфтят си налъмите ми, та се пукат. Навъдиха се пчели. Жужат, мед събират. Не мога на терасата да изляза. Чаках, пък те вързаха налъмите. Ма много буклук направили бе. Сметох с една метличка опадалия цвят и раздадох на съседките за ароматерапия. Преди месец обрах първите плодове от прасна. Това име ми зазвуча най-добре. Червено-жълти и сладко-кисели. Нещо китайско ще да има в сорта. Дано не се налага да ги записвам на кунг-фу. Иначе чудесни! Ядох на корем, пък и замразих. Как на компот не направих? Избрал съм няколко рецепти. За сладко, желе и ракия. Ще хапна, ще пина, па с Богом чиста съвест. Идваха заради мен от една академия. Разбира се, от чужбина. Установиха, че сортът прасна е много полезен за стомаха и за ногтите на краката. Плодовете съдържат витамини УФ, КО, ЛЕ, ФИ и ДОРЕМИ. 216% пектин на килограм. Имат 22% белтъчини и мазнини от каишките. Желязо 96% от пирончетата, както и допустими количества сметин, защото все пак районът на блока не е екологично чист. Обаче не пожелах да ме снимат по телевизията. Не е за мен тая работа. И без това съм толкова известен вече в блока. А и такива неща са се случвали и преди. Направят те популярен медиите, употребят те хубаво, размахат инструментите в ефир, а краят не винаги е хепи. Най-добре да живея под прикритие, за да не умра трудно, или да прекарам 7 години в Тибет, опитвайки забранения плод по листопад. Сега нещо лично. Аз съм с меко сърце и мога да викна агрономката. Един калем се ще и дам. Щом е за благото на аграрния бизнес и въобще за човечеството, аз съм насреща. Прасна всъщност може и да спаси света. С малко търпение, любов и грижи и вашите налъми могат да цъфнат. Само внимавайте с поливането. Ако не се справите, адресът ми е. Град Авгиеви обори, община Гола вода, улица под дърво и камък, а те сега ще я сменят на налъм. Ясно защо.
Това беше текстът на Любомира Чавдарова. Сега вече се сетете, че е жена отново.